Обстановката на Балканите продължава да бъде благоприятна за военни атаки срещу високата порта. Разделяме България на 5 революционни окръга. Бунта на гилдите първо започва. Погрожда глава. Само ти можеш да вдъхнеш сила и сговор на бунт. Смирено те молим да поведеш четите, войвода. Мила ми Венето, Димитре и Иванки. Простете ми, че ви не казах къде отивам. Аз съм капитанът тук. Аз командвам парахода. Малък народ от велика нация, която заслужава своята свобода. Кова свобода, бе? Я, че сме си рахат. Да живее България! Христо Ботев е поет и учител. Хора вършат малки работи. А големите работи се вършат от малки хора.